Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Свещичка, което търси топлото и светлото във всеки от нас. В този брой на гости ни е Георги Изворски. Добре дошъл, Георги! Добре заварил, здравословен и ползотворен ден и седмица. Благодаря, че прие поканата и подкрепи предаването Свещичка. С теб ще си говорим сега за човещината. Какво е човещина? И откъде идва? Човещината, да ти кажа направо, едно пламъче, което ние трябва да го подкрепим. Ето е човещина. Какво е това пламъче и какво излъчва? Топлина и светлина. Какво е равно топлината и светлината? На любов. Значи човещината е любовта в действие. Както ако знаем, много пъти ме питат какво е знание и разликата между знание и мъдрост. Огромна. Значи знанието е онова, което ние го знаем, но не го прилагаме. Приложеното знание моментално се превръща в мъдрост. Значи може да имаме чували знания, ама ако не ги приложиме, те нищо не ни ползват. Но може да имаме една турмичка, един джоб. Знание, ако го приложим, ако го вкараме в действие, то моментално става мъдрост, а мъдростта се превръща в опитност. И хубавата част на тая опитност, когато се работи с добродетелите, те правят човещина. Благодаря. А как да работим с добродетелите? Добродетелите някой път са криво разбрани. И ние наистина трябва да разберем какво точно трябва да направим и на кого. Защото, не веднъж съм го казвал, не е правеното на добро, тук така е добро. Това го пишат всички мъдреци, всички окултни и духовни наставници, учители го казват. Казано е, че не е прекалено добрия, макар че прекалено вече нищо не е добро, което е прекалено. Прекалено добрият човек е добър. Справедливият човек е добър. И следователно справедливият може би някой път да изглежда на хората нестандартен, така да се каже малко чепат, малко по-грубичък. Но той е правия. Защото от наш ъгъл на зрение винаги у нас говори егото, а това е вид горделивост, вид егоизъм. И този вид егоизъм, който ни подкарва да мислиме, че ние сме прави, път другите не са. А справедливият човек е потиснал егото си. Той, когато дели една ябълка на своя син и на съседското момче и играят децата на двора, той ще раздели идеално по-равно на двете деца. Няма да ги дели. Не да остави по-голямото парче за неговото дете, както е в всеизвестната притча за мащехата, нали? Която е имала едно момче и две, които са били доведени от бащата. Тя е била мащеха за тях. И тя дала две ябълки на двете момчета, които са доведените, и каза, а сега всеки даде по половината на брат си. Нали? Така ще бъде честно. И фактически на нейното дете простата сметка показва, че той има вече цяла ябълка, а другите имат по половина. Да. Така че трябва да бъдем справедливи. Това е едно от основните неща. При добродетелите. Другото е, добродетелите са много. Те са 40-50. Някъде бях написал около 42 добродетела, в които влизаха отначало основните, ще кажа, само 5-6 основните ще ги кажа. Примерно благородство, благоразумие, великодушие, милосърдие, щедрост, според закона за даването, и най-високата добродетел, която е, това е жертвеготовността. Само жертвата, да се жертваш в името на една идея, на една кауза, на нещо. Но не тук така една безмислена жертва да направиш. Или да се жертва за собственото си его. Имах случай, когато една жена ми каза,
34 години работех, за да имам едно едностайно апартаментче. Като работех, не съм излязла нито един ден почивка. И събота и неделя работех, за да го имам. Започнах на 25 години, след 34, представи си на колко години вече, седнах, обзаведох го, направих го и разбрах, че живота ми е минал. Значи, вимето на едно материално нещо, на един материален кафес, тя е изгубила целия си хубав, прекрасен живот и то тази част от живота, която е най-жизнена, която трябва... Вика, аз погледнах, аз нямам нито деца, нито мъж, дори нямам приятели. Аз не съм се качала да отида на Витоша в София. Не съм отишла на една екскурзия. Беше ми мисълта и викаме ми, ти си имала приятелка, какво правеше тя? Вика, тя живееше на квартира и каквото изкарахме, работеше в същото предприятие. Ние бяхме шивачки в един цех. Ми вика, тя взима си заплатата, или събира няколко заплати, или ходи на морето на почивка, или заминава из чужбина на екскурзия. И сега пак тя е добре. Тя има всичко. Вика, и мъж, и деца, аз нямам нищо. Нямам жилище. Значи, тук е да съпоставяме нещата и да не отдаваме сили и средства за нещо, което е временно. Само духа е вечен. Само прекрасните неща са вечни. Материалните неща са тлени. Нематериалните, значи трябва да се държим за вечните неща. А вечните неща са добродетелите. Защото винаги една злоба, една омраза има начало, има край. Това е отрязък от пътя. И заради това и всемировия учител Бенин Садоно казва, вижте какво, не се притеснявайте, когато страдате. Страданието е временно, щастието е вечно. А сега в настоящата епоха, кои добродетели са ни най-скъпи и как да ги развиваме? Значи основните добродетели точно в сегашния момент, това е трябва да развиваме своята толерантност, своята компромисност, консенсус и търпеливост и търпимост. Значи да бъдем, това е да понасяме всички и всичко и да бъдем доброжелателни и добронамерни към това, доколкото може. Ние не може да ги обичаме. Трудно е да се обичат, защото обадил се един от учениците на един мъдрец и казал, били от неговия екип, казал, учителю, разбрах колко е тежка твоята задача. Ти ни учиш ние да търпиме всичко, да бъдем смирени, нали, кротки, казва, да бъдем търпеливи, да бъдем прощаващи и всеопрощаващи. Обаче разбрах, че ти не само ни търпиш, ти си длъжен и да ни обичаш. Твоята задача е 2 пъти по-трудна от нашата. Ето това са основните неща на съвременното, така да се каже, които трябва, първото нещо е търпимост към всички. Значи, независимо какъв е човека, ние трябва да го търпим и да го оставим той да се развива сам. Значи, една негативна мисъл, едно негативно чувство, едно негативно действие да нямаме към никого. Трябва да излъчваме една топлота и една светлинка, като това, за да може то да ни се връща не само на нас, а и да се разпространява. Никакъв студ не трябва да вее от нас и от нашите отношения. Всички хора трябва да виждат тази топлина. Тогава светът ще го стопи. Точно по този начин. По друг начин не може. Този свят трябва да се стопи с пламък. Значи с огън. А огъня какво е? Огъня е любовта. Огъня е най-големият символ на любовта. Ето, да погледнем на Слънцето, който е носител на живот. Да. А на българите има ли някои черти добри, които да ни изведат и повече в този път? Кои са най-добрите черти на българите, за които може да се хванем, да ни изтеглят? Да. Прекрасен въпрос. И аз ще кажа, че от хиляди години насам, няма да казвам за това, българите и ред други работи, които съм ги говорил, но
ще кажа, че на българите са всеизвестни с своето великодушие, наистина великодушие, не само добродушие, и със своята толерантност. Ако се погледне цялата история и се дръпне дори хиляди години назад, ще се види, че във всички български държави, а и сега, тая толерантност, която е тая поносимост и тая търпимост към всички раси, към всички езици, към всички професии, към всички религии, рядко се сеща в други, така да се каже, народи. Не, че я няма, но е по-рядко, отколкото у нас. Това някак е вродено на нашата народност, на нашата нация. Ние не сме етнос, разбира се. Ние сме събрани и може да се каже, че българин значи звание. Имаш звание и чин. И точно поради тази причина в най-старите държави, когато е имало българска държава, която е била 6000 км дълга и 4000 км широка и опирала до китайската стена, там първо никога не е имало робство. Всички хора са били свободни. Това е. Второ, когато след каквато и да е битка, винаги пленниците са били освобождавани, като най-толерантните командващи и царе са ги нахранвали, обували си ги, обличали си ги, ранените са ги качвали на кръци и си ги изпращали. Във всички останали, да кажа, рабовладелски общества, за да може да се намаляват противниците, враговете, или са избивани, или примерно са продавани в робство и за тях са взимани пари. Не е имало. Щом оцелее след битката, го пускат да си върви. Това е. Следователно, от тая по-голяма толерантност няма. Макар че са били изключителни войни българите, когато е било. Но това е, в сражението са показвали чудеса от храброст. Това е истината. Още като се започне от нашия чудесен кан Атила, Авитохол, който е бил толкова лют и свиреп в битката и толкова великодушен, толерантен и кротък в обикновения живот и толкова скромен. Направо много го харесвам, защото всички са пили в златни и сребърни чаши, царедворците и посланиците, той е пил дървена чаша. Не е имал на меча си нито един диамант, нито сребро, нито злато. Само стоман. Бил облечен в чисти, скромни дрехи. По нищо не е показвал, че е цар, освен със светлината, с достоинството, което е излъчвал. Значи с тази толерантност, това великодушие. Той затова не е влязал в Рим. Папата му се моли лично, разбира се. А цялата му армия е чакала да ограби Рим и Ватикана. Не е влязал. А е могъл за 4 часа да не остави нищо. Просто оттам тръгват нещата, виж. И тая е наследствена черта, защото той е бил от коните, от кои хуни. Тие, които носят най-българските черти от тия, водят насам. Разбира се, те са от тракийско потекло, както повечето, с които имаме връзка, но няма да се спирам на това, няма да правя исторически преглед, само казвам, че ние трябва да наблягаме на тия страни, а те са основата, темела, кръгълния камък на човещината. Това е. Значи тая толерантност, която в Пловдив е един от градовете, примери, още преди тъй наречената социалистическа революция, или повече от 50-60 години, как са живеели арменците, евреите. Значи там е имало, с Турция е имало достатъчно, много общности са били. И всички религии са контактували и са били близки помежду си. Значи и всички са се понасяли, всички са зачитали празниците на другите и са се уважавали. Изключително нещо, което съм чел и съм чул. Това е било отдавна, но аз напълно вярвам, че е така. Защото съм живял на такива места, където има различни етноси и когато я има тая толерантност и това разбиране, наистина живота протича леко, приятно и се стига до оная цел, човещината води
направо към любовта. Между разумните същества и на тази планета, и във Вселената. А за кое трябва най-много да внимаваме, да не го проявяваме и да се стремим да се изправим? Нали? Коя слабост, над коя да работиме? Ами, има два порока, или според църквата, два от смъртните грехове от 7-те броя, както е според нашата православна църква, според религията. Двата са, първия е егоизма или горделивостта, наречено още, или егоцентризма. И втория, който го признават в целия свят, и особено в източната окултна наука, е невежеството. А невежеството е равностойно, да кажем, мързало е равностойно на невежество, защото не искаш да си научиш урока. Следователно, ние трябва първото, което е, да потискаме този вид горделивост, че сме най-по. Не, всеки си е на мястото. И тогава, когато успееш да се смириш, ти чак тогава ставаш истински толерантен. Иначе ти насила търпиш хората. Насила проявяваш търпимост. Но едно е насила да проявяваш, а друго е от сърце, да си убеден в това. Защото не можеш да излъеш светлата сила над нас, че правиш някаква щедрост или някакво дарение от чисто сърце, когато имаш задни мисли. И първото, и второто, което е, значи да ни научи на това човешко отношение към всички, да въздържаме тая горделивост, защото тя ни води към истинския егоизъм, а егоизма е да е някаква изгода да имаш. Значи, егоизма винаги води до користолюбие. Небето иска да ни научи да не бъдем користолюбиви, защото користолюбието може да се изразява по различни начини. И вече слиза принципа на справедливостта отгоре и аз го усещам, че е слязал. А какъв е той? Значи, защото она разумна сила, вселенския разум, така да каже, не може да бъде излъган, наречена кратко Бог, с нашите дела, ако са преднамерени и ако са фалшиви. Значи ти казваш, ще работя за това общество, аз ще му давам, но винаги си направил сметка какво можеш да вземеш срещу това даване. Не. Ще го даваш най-напред безкорисно, безусловно и всеотдайно. Това е формулата. И след това печалбата, за нея има грижата, светлата сила Бог, колкото ти даде. А той няма начин да те остави. Той дава по-много. Той дава 30, както пише в Евангелието, 30 пъти, 60 пъти и 100 пъти. Това е. Както се разпространяват класовете. Нали? Според всеизвестната притча на Спасителя, за житните зърна, които са посяни на добра почва. Така че, значи, трябва да потискаме у себе си това користолюбие, а това е проява на нашия егоцентризъм, на нашата горделивост. Това е едно от основните неща, които е и първият смъртен грях според нашата религия. Това е горделивостта, това е егоизма. Втория вече е да не ги изброявам, ще ги кажа набързо. Втория е завистта, алчността, гневът, похотливостта, чревоугодничеството. Значи лакомията, прекалеността, храненето и последния е мързела, леността, но аз го наричам невежество. Не иска да си научи урок. А каква е ролята на страданията по пътя ни към човечността? Прекрасна. Няма нищо по-хубаво от страданието на тази планета. Ма как те мислят, че е радостта? Не е верно. Щастието. Ние имаме стъпало на радост на тази планета, но не е стъпало на щастие. Щастието е, когато си станал светия и нагоре от светия, можеш да го усетиш малко. Но по-малко от светия, дори да изпитваш луда радост, така, буйна, хубава, прекрасна, това е радост. Така, страданието е нещо, което иска да ни възпита и да ни научи, и то по най-бързият и най-ефективен начин. Значи, според народната поговорка, знаеш ли как се казва? Горчивият урок най-е запомнящ се. Горчивият урок най-добре те учи. Не е сладкия. Казвам простата. Ако изядеш един горчив плод или нещо горчиво, преди малко пих един много горчив чай. Но не знам от какво беше. Сигурно имаше бяла днес вътре. Но много горчив.
още усещам вкуса. Ама ако бе сложил много мед или пие един сладък чай, аз ще го забравя. Както може да 100 вида мед мога да опитам, няма да запомня на никой вкуса. Но горчилката се запомня. Следователно, това е страданието. Аз съм забелязал нещо и по самия себе си съдя, и по близки хора. Малкото страдание ожесточава човека, озлобява го. И той започва всяко едно нещо да му се противопоставя, да го ругае, да го ненавижда. Дори близките си и става така доста нетърпим за тях. Те ако го гледат и ако той наистина е в тежко положение. Но тежкото страдание човек омеква. Той става човечен. Значи най-големите човещина, току-що си говориме, само чрез най-големото страдание. Казвал съм, че само страданията ни водят най-бързо към Бога и състраданието. Това е. Истинското състрадание. Не онова чупиш ръце притворно, а изобщо не страдаш за ближния си. Каквото можеш, ще му помогнеш. Верно, неговия товар не можеш да го вземеш. Но ако можеш малко да го облегчиш, поне с една приятелска дума, с едно слово, малко да му дадеш надежда, вяра, любов да му излъчиш, светлина и топлина, това е прекрасно нещо. И наистина страданието, и аз доста трудно го открих, защото все пак това е, те го наричат за това изпитание, не страдание, но ние го наричаме. Това е болест, некомфортност. И тая неуютност на живото човешко тяло ни подсеща за нещо по-бързо. Така че те са си на място и на време винаги, но ние не искаме да ги приемем. А има един принцип, който сега слиза също от Вселена, това е принципа на приемането. И да се съгласиш с нещата. Тогава много по-бързо можеш да излезеш от страданието. Мога ли да кажа едно примерче? Простичко. Понеже аз имах този навик, като упорита личност така, да не се предавам тук така. И по едно време започва да ми се замрежва дясното око. Викам аз, без битка няма да се предам. Питам, чак след една година откриват, викат, някакво перде имаше, ама какво е, не може да се определи точно. И аз викам, как? Окото ще си го спася. И започвам. Прочитам къде има води да се мия. Разбира се. Всички точки на тялото, които раздвижват не само мускула на окото, а трябва да изкарат този коагулиран белтък, който е вътре, който леко го замрежва, почвам да чета. Научих. Значи, най-напред изчетох доста медицинска литература за да видя устройството на окото от А до Я. Те после ме мислиха за офталмолог. Ма ти завършил ли си? Не съм завършил. Ама знам, защото го прочетох. И започвам. И започвам да напълвам. На тази чешма, на она чешма, йогийски упражнения, правене, при тоя, при оня, при Норбеков. Не. Ден, 2, 3. Аз не се отказвам. Викам, месец, 2, 3. Не. 1000 дни. Толкова да имаш. Ама толкова най-от исках да има само подобрение, щях да продължавам 10 000 дни. Една сутрин се събуждам и викам, смутли съм, ненормален си. Що не отида да си пия кафе? Когато Господ реши светлата сила, значи тогава малко ще побутне работа и ще стане. Това е неговата воля, не е моята. И после какво открих? Колкото повече напъваш от тази страна, според закона на Вселената, от другата страна ти се противодейства. Затова като се отдръпнеш, и тази страна се отдръпва. Ама чак толкова просто било. И естествено, че си мина. Как няма да мине? Оставаш го 3 месеца и си минава. Защо? Спираш напъването. И заради това, когато много хора прекаляват, това е според мене има 7 смъртни греха, 7 порока, но аз прибавих още 3. Не само според мен, според църквата са 7-те, но аз прибавих още 3 и последния е прекалеността във всичко. Значи човек трябва да бъде, затова казват в златната следа, и да остави по някой път нещата, докато им дойде времето. Просто да не напълва. Нали? Това не значи да не правиш нищо. Да правиш, но да правиш разумно, да си питаш сърцето и разума и тогава. А не просто много хора ги гледам, че губят толкова много енергия, сили, мощ в неща, които са напълно безполезни, безсмислени и няма да имат резултат.
Но когато им кажа, те просто не ми вярват. Или малко ми повярват. Но което ми повярва и се отдръпне, след това наистина вижда, че съм бил прав. Защото това е вселенски закон. А изобщо, ето. Да, а как да сприятеляваме ума и сърцето? Това е доста трудничко, но не е невъзможно. Защото, как да кажа, сърцето е собствена система. Ума също е собствена система. Сърцето има мислещи клетки, макар че са много по-малко от ума, но ума има мислещи клетки. Това е противопоставянето на две разумности. И едната и другата прави те наречения свой егрегор. Значи своя мислеща сфера. Едната е сферата астралната около сърцето и другата е менталната сфера на ума. И понеже ума винаги се е смятал по-горе от сърцето, но той е по-горе, ама в другите светове. Не тук. Значи от божествения свят и ангелския свят, да. Там командва ума. На земята командва сърцето. Следователно, първата мисъл излиза от сърцето, минава през ума на бърза ръка и тогава трябва да се получи синхрон. Ума да се съгласи с сърцето, защото то в 99,9% от случаите е право. И само на 1000 случая веднъж греши сърцето. Тогава ума вече трябва да поеме грешката. Но на тия 999 пъти ума винаги се противопостави и почва да мисли логически. Абе това, я да видим, аз получих един сигнал, един СМС тук от сърцето. Може и да не е така. И я да видим. И почва да мисли. И понеже мисли, въображението е в ума. Чувството и емоцията е в сърцето. Въображението. Какво прави въображението? Въображението вика: Иванчо, бе ти нормален ли си, бе? Абе това, което сега чу, как тази мисъл, бе? Ти ще загубиш, бе. Я как можеш да загубиш? Ти трябва да печелиш от всичко. Нали? Почва да говори. Точно това, което стобли. Ти не, в никакъв случай няма да направиш това. И ти не правиш. Не правиш вярното действие, което сърцето ти е подсказало да помогнеш не само на близък и на приятел, но и съвсем непознат. Изведнъж виждаш, че значи нещо ти казва, сърцето има тая интуиция да види, че той човек е закъсал, за да излезе да проси. Той не е като другите просици, които, така да се каже, са по-напористи, меко казано. Той човек излиза, гледаш го възрастна баба или тя не смее да те погледне в очите, защото тя е пропаднала. В какъв смисъл? Дъщеря и сина и внуците, всичко е по чужбина. Тя няма, става пенсика и в крайна сметка, за да оцелее, тя отива там, но така е сам, че не смее да гледа. Една чашка и гледа на страни. Кротко излъчва, то се вижда, че е прекрасно същество. И друга е, когато давам на една, вика: Мела, ще ти купа хляб. Тя иска 2 лева. Тя вика: не, съкън. Не иска хляб, иска пари. Пари няма, защото тя ще ги употреби не толкова за добри и хубави цели. Си купи алкохол и цигари. А просията е порок. И то много голям порок. И не трябва да го поддържаме. Ако човек го гледаш, че е здрав и прав и проси, значи може да отиде да мие входове или да продава вестници, не, и пари не му даваш. Ще му купиш хляб, сирене, кашкавал, но суха пара не. Верно, ако човек наистина е инвалид и така нататък, и виждаш и проси, може и имаш възможност, а освен това имаш и на сърце. Сърцето ти диктува, то ти казва. Да. Наистина, колкото пъти мина през някой подлез и там има музиканти, аз обикновено им давам по нещо. Защо? Защото той прави усилия. Всяко усилие трябва да бъде възнаградено. Той свири, мръзне, седи там по час, по 2, по 3, нали? Хората минават и заминават повечето, ще събере някоя стотинка. Но ето той е излязъл, той е човек, може и да ходи дори на работа, но излязъл и свири. Това усилие, което полага, трябва да бъде възнаградено. Това все пак е култура. И най-близкото, за което съм написал и тая книга, е да обединим и да влеем културата, изкуството, дай Боже и науката, и политиката, и бизнеса, и всичко в духа. Значи духовността, точно тук, книгата е тая, аз и Пикасо, за големия български художник Димитър Казаков-Берон съм я написал. Тя е биографична за него и автобиографична за мене. Значи как той казва с думи, и тук е да се прелее духа, духовното, и
изкуствата и културата, музиката, всичко едно в друго. Това е. Оттам се тръгва. Най-напред, значи, духът трябва да се слее с тях. И заради това хората, тая културно-творческа интелигенция, ако мога така да я нарека, не трябва да има вече духовен човек, който да не разбира изкуството, музиката, скулптурата, художествените занятия и така нататък, и обратно. Всички тези творци трябва да минат към духа, т.е. да започнат да разбират и да работят с духовното. Такъв беше Нерон. Казако беше точно такъв. Той разбираше и затова неговите творби се котираха в целия свят и преди години беше единственият художник, който имаше в музея на модерното изкуство в Лувъра 2 картини. Наистина. И той е в листата на големите български художници. От него сега не можеш тук така да изнесеш картина, трябва специално разрешение. И понеже беше близък приятел на баща ми, близък приятел и на нашето семейство. И аз съм описал нашия живот в тая книжка. Тя е много четивна и интересна, да не я хваля, разбира се. И аз да използвам егото. Но въпреки всичко е прекрасна книжка и като се зачете не се остави. Защото и самия издател вика, той ми се обади, като беше стигнал до 100-та страница. Викам, тази книга веднага трябва да види бял свят. Аз не знаех, че е толкова хубава. Защото аз му я дадох като ръкопис, той го държа с месеци. Докато седне един ден да я прочете и чак тогава вече се взе и на бърза ръка. Сега видя бял свят преди 10 на дена. Така. Сега на финала на предаването обърни се към всички, които ще го гледат. Ами, приятели, искам да ви кажа нещо. Най-важното е, най-прекрасното е да си останем хора. Когато човек има тази човещина и е истински човек, един толерантен, справедлив, великодушен и мъдър, който прилага знанията, той започва да свети. В това ще се убедите как хората ще ви търсят, ще обикалят около вас, ще искат да поемат тази светлина и тази топлина. В това съм се убедил. И веднъж една журналистка ми зададе следния въпрос. Георги, ти защо слезе от планината? Ами казвам, бях се напълнил целия с любов и трябваше да я изливам вече от себе си. И на кого? Животните я поеха, птиците я поеха, планината я поеха, обаче тя продължаваше да има много и много и затова слязах между хора. Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодаря, Георги. Радвам се, че ни гостува. И аз се радвам. Слава на Бога. Слава на Бога.